Здравейте, казвам се Бисер Йорданов, от България съм, на 52 години съм заварчик. Съжалявам, че от 5 години се мъчих да уж да виждам, сега наистина виждам да. Благодаря на целия екип и за всичко, което направиха за мен. Почувствах се наистина, все едно, че съм с моето семейство. Благодаря за всичко. Да.